Кожата на новороденото ви бебе е 5 пъти по-нежна от вашата. Ако искате да знаете как да се грижите за нея, моля, гледайте. Тази мокра кърпичка не може да почисти пастела от стената. Това е защото е направена да бъде нежна към бебешката кожа. Кожа 5 пъти по-деликатна от нашата изисква чистотата на водата. Water Wipes са единствените почистващи кърпички, съдържащи само вода. Вода, пречистена и умекотена по специален начин, с добавен малко плодов екстракт. Затова те и само те са най-чистите бебешки кърпички на света.